Здравейте, хора! Добре дошли! Днес ще правим опенингът. Първо ще отворя моите неща и после ще дам на мъничката ми сестричка да отворим това. От всичките звезди. Така. Взимам тези блингите. Това. И официално вече имаме грей. Така е с нов броя. Вече имам половината месеци, сега ще събирам за Корделиус. Така, не. Ето първата звезда. Просто я отвори. Явно аз ще отворя една. Без да иска. Това беше само едничка. Така, нека сега се вземе PowerPoint-овете. Валерия, когато обаче се отвори нещата, ще ти даде 24 звездички. Така. Взимаме коинса, блинк. Кредити обираме. Да, взимаме. Взимаме джемчетата. 100 блинги. Това е як спине. Така тези кредити. Това. Мале 5. Тук ще вземем 1000 кредитита за Корделиус. Така вземем още кредити хорица. Така. Няма нужда да си покупувам. Така. Взимаме си коинса, който е страшно много. Още кредити блинга обираме. Така 1000 коинса. Още 1000 коинса на здраве. Така, още 100 блинги. Майко, колко неща има за отворим. 900 блинги. На 1000 коинс. Още 1000 коинс. Пинче. 10 джемчета. Официално имаме 201 джема. Толкова това взимаме. Валерийка, изчакай, тук що сега ще дойде твоята част. Валерия, сега идва твоята част, така че ела. Валерия, ела, идват звездите. Ела да отвориш звездите, супер якото скинеш. Айде, ела да отвориш всички 24 звезди. Ама чакай, само отваряй звездите. Чакай, какво съм пропуснал да взема. Не, чакай, само звездите отвариш и тогава слезаш долу. Добре, тогава ще те извикам само за Legendary-то. Или, всъщност, искаш ли сега да ги отвориш? Добре, тогава сега не дам Legendary-то. Валерия, ела да отвориш тази звезда. Какво ще се падне? Добре, скин. Очаквах нещо. Яко, ама явно аз ще пакна нещо. Ще видим, да. Защото съм един герой. Ако епик. Ако има Legendary, ще извикам тя да го отвори. Така че... тук съм пропуснал. Мичик. Нека да видим първият мичик. Скинче на Спайк. Реално си е якото и скинче. Не, бейзик си е, но... Бейзик е скинчето, но какво да се прави? Още една звезда Рера. Поне едно Legendary няма ли да има? Аз явно не очаквам нищо от тези звездички, така че няма да очаквам нищо от тези звездички. Да, митик. Гаджет на Манди, сериозно ли, брат? Аз имам гаджет на Манди. Риарче, yes. Толкова съм радостен. Още едно ярче, Супер ярче. Окей, ще за Корделиус. Благодаря, супер сил. Нека да видим, бъдете щедри.
Още едно ефект, така че добре. Според мен 100% да. Аз пък 100%. Още едно епик. Няма да има. Legendary. Legendary. Валерия, тъкмо на време дойдете. Още едно. Не, само го отвори. Скин, смотан скин. Бра, защо смотан скин? За малко да си помисля, че ми се пада крол, но аз го имам. Което е малко зле. Да си помисля, че ми се пада крол. Въпреки, че го имам. Просто не кажа митик. В гаджет на яра тяга стига с тези гаджети. И последната звезда. И е сега. Еми, добре. Явно 16 000 коинс. Сега пишете какво да ги правят тези 16 000 коинс. Имам грей, добре. Но първо ще направя едно нещо. Първо смятам да максна. Всъщност в момента наистина кой да максна хората. Кой да максна някой. Чужда са наистина хорица. Кой да максна? Кой да максна на 11 левел? Просто не знам. Манди. Не. Никога няма да го максна. Наистина хорица. Кой да максна? Просто напълно. Бивам се пънаха първо. Няма да максвам колец. Нека да видим някой, който мога да максва. Има хайва. Код. Или не. Код да бъде. Може би някой да го максне да сгоби хайва. Първо ще максна. Може би някой, който ма кефе. Да, може би. Нека искам да се видя да я ще го максвам. Така. Да максна, да я ще се видя. Сега ще максна и грей. Може би. И ако ми останат парички да купя някой хайпер на грей или на Дарио, ще го направя. Не. Останали ми хайперът на Дарио, мога ли да се купя? Не да има тук. Верно ли ми стигат пауърпоинтите? Колко коинса имам? 6000. Добре. И за това може би ще си купя хайпера. Купувам го. Хайде. Верно. Добре. Имам хайперчето на Дарио. И ще изиграм една игра като край на видеото. Не на дума, на соло. Добре, на соло една загрели и това ще бъде видеото. Жалко, че отключихме само един брола грели. Имаме 69 брола. Така че аз такова си Дариочето. Може да си закупим някой скин. Може би, наистина може да си закупим скинче. Или всъщност имам 201 джема, което може да ми накара. Ще видим грей скиновете му. Дали да се купим нещо или тези ботове тъпите просто. Сериозно ли? Не, бягай. Нищо. Валерия, ти не искаше да отвориш звездите, така че аз ги отворих, не ми се сърди. Ти не искаше да ги отвориш. Бягаше и не искаше да ги отвориш. Хора, извинете, драем със сестра ми. Най-сетне обак този бот гигантски.
Но Валерийка, следващия път, когато направя опенинг, ти ще седиш тук и ще ти дам звездите. Поне отвори 2 легендарите. И 2 писки. Имам някакви яки скинчета. Особено на тези броги, които тя ми отворим. Имам демонови лол. За какво? И ми поне победихме на първо място. Имаме 201 джема и почти 9000 блинка. Този скин наистина се чудя. Дали се закупува с блингита наистина? Просто не разбирам дали. Защото го няма. Просто много искам курда единствено. Верно ли не ми да стига 10 ченчета? Тук ще се бъда. Тук за Байрон. Тук за първо печката. Но хорица наистина просто не знам. Този скин мога да се го закупя. Няма да го закупувам. Това не се. Имам 8000, почти 9000 блинк хорица. Може би да се заклюпим някоя супер ерочи. Или пък бибайт макефи, но не. Исках да макс на Сърджа, но нямаше. Ими 2 супер скина. 2 смотани супер скина. Бре, за какво ми е Скорпионови лол? Смисъл... Да, Уилъл няма лол скинове. Освен един, който аз имам. И сега ще ви го покажа. И точно на броя, който имам готини скинове, ми даде смотани скинове. Ето са, накъде е лолката? Къде е Уилъл, човек? Аз съм сляп. Не, някакъв епик блога да ми беше дал. Не смотан супер скин. В епик скин просто отивам и ще ви покажа кой скин ми даде. Просто отивам на Уилъл. Така. Ето по-лъл. За какво? Ми дава този скин, като имам този скин, не разбирам. Но хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало, да имате по-як късмет. Това беше от мен. Чао!